Хайде на плаж! Хайде на плаж! Копирайт! Да изиграме? Да, съм на вид до топ. Да играем на пясъка. На вид на топки. На вид са на топки, викаш. На топки съм на вид. Да играем на пясъка обаче. Сега Дрим би трябвало да ни е запазил някъде някакъв чадър. Сега ще видим какво успял да направи. А те с наркоманка само с купуват цигари. А наркоманка ли ме прави, бе? Да, що не можеш без цигарки, ма? Слуша цигари. Еми ето. Време е сега да минем към тази камера. Направим няколко снимки. Днес само това хубаво влиям. Водата е много добре, много чиста. И най-хубавото нещо е, че след малко ще едем сладолед с ментички и тем подобни неща. Нали, Менко? Каза да. Аз разбрах, че и Цвети ще да черпи. Е, сладолед, да. Да. Цвети трябва да черпи сладолед, а Менко менти. Напувахме се, сега ще ходим да хапнем малко. Само, че двамата липсват. Те къв станаха? Пиленце с ориз и станах алкохолик. На здраве! От там до там е най-мъчителният участък, който трябва да се мине всеки път, защото ходя бос. И това супер много пари тук. Ой! Те са читерите, ходят с чехли. Ох, мама. Кой е? Мама. Много добре, Ти с въздух. Майко. Много добре. Не се накапах. Ебала. Здрасти. Здрасти. Отдавна е минало трябва. Само да ти кажа. Не, как? Не. Ето просто е, виж. Просто е някакво мъгливо, някакво такова, виж как е. Има пак някакви... А то пак ти не беше на това. Ние дет ходихме да посрещаме изгрева, пак е така имаше... Отиваме да пустим дрончо, че не съм го пускал много отдавна. Не си взех камерата, ще влогвам телефона. С месеца яка. Ще ходим ли на Галинчо? Кой? Не вярвам. Не вярвам. На кой да? На Галин. Кой? Добре дошли в едно такова вчерашно. Ще ядем пържени филийки с мляко. Някои тук си правят кафета, изтрезняват. Смей се. Ще ударим добрите стари пържени филийки с кисело мляко. Ох, мама! А днеска времето е рук. Няма слънце. Време е да се ходим.
То утре ще сходим, но все пак. Ако разбрахме за тези няколко дена, че ако не съм аз да направя ядене, само мен, който така се е взел летвата. Него нахапва се активика, да го мисли туалетната. Малко си резнах пръста с този стъпя нож. Кой ги направи толкова вкусно е. Но, мама. Его на мармаладче. Браво на майстора. Аз обикновено ги правя на половинки между. Еми, тръгваме си вече. Вчера всъщност нищо не съм снимал, защото беше гадно времето и нищо не сме правили. Колата е фул. Просто тук е лудница. Го чакаме господина е там да слезе. Ето така бяхме на тераската. Чакаме го Менко да дойде и палим. Вътре удобно ли бе? Пристигнахме във Варна и отиваме сега да изберем подарък за сестра ми, защото ще ходим на рожден ден. Какъв подарък ще ми вземеш? На тебе ли? Да. На тебе нищо? Един манекен. Стига, че може Един манекен. карам насам Не си насам. заслушал. Да носиш без пари, бе. Отиваме там. Плевенски закуски. Не знам да се вижда. Ето ки. О, майко! Там бяха хубаво едно време, ама. Сега ще ми... Едно време той Бенко беше хубав. Гангстера. Говориш с главост. Не мога ли да го пипна? Не. Никакъв шанс. Избягай. Где се? Да избега. Към аз. Хвърли му, той ще види. Няма да такова така, хвърли му. На пица с аеренчо тук. Да сгънем. Добре. Защото... Ама дай във въздуха. Във въздуха да хване. Ребе. Дай на този беля, гледай. Ще готвя. И как го гони? Малките и те дойдоха. Ви пък. Аз не ги видя. Твърдим на тях. Чакай, аз трябва да им го роня, гледай. Ей, то пак! Като някакъв тежък алкохолик, 1 литър съм взел. Това е за момичето, което ще ми вземе личната карта. За благодарности. Сега Цвети не може да отвори тук. Заповядайте вътре. Алкохолик. И ето ме в нас. След тези дълги 2 седмици записвам това от телефон, защото камерата ми няма батерия. Преди вече около час и нещо се прибрах и просто все още осмислям колко много емоции имаше в тези целите 2 седмици и колко в момента едно такова леко депресирано се чувствам, връщайки се тук, защото тотално се бях отделил от всякакви такива неща, които правех. Неща, които ми бяха ежедневие, от буквално като си отворя очите, докато си затворя очите. Супер много неща случиха, просто хубави, лоши, много от тях не ги записах на камера. Ограбиха ме, или там, както е по-вярно да се каже, откраднаха ми документи, портфел, телефон, стария телефон. Ходих на сватба, видях се с роднини, с които не съм се виждал доста отдавна, плаж, приятели, след това, където всъщност започнаха влоговете, след това трябваше да ходя полиция, да се занимавам, да оправям някакви неща, лична карта нова, какво ли не глупости там да оправям, да ходя да се пробвам, да си взема сим картата, защото нямах достъп до нищо. Заради това нещо се забавих, защото щях да ходя с други приятели на Приморско, където може би, сте гледали вече. Забавих се, успях да оправя някакви неща, ходихме там, готино, нон-стоп, всеки ден някакви неща случваха. След това даже спонтанно на предната вечер решихме, че ще ходим, или по-предната беше, вече съм объркан, че ще ходим на рождения ден на сестра ми, когато всъщност го празнува, но си писахме на рождения ден, 2 дена по-късно тя го празнува, така че да, 2 дена по-късно отидохме. Променихме си плана тотално и се връщам тук и ме е някакво депресирано и се замислям над нещо, което винаги съм искал да правя, винаги ме е притесняло. Ако започна
по този начин да пътувам, да правя някакви такива неща. Не знам просто колко силно ще се депресирам, когато се върна. Ако замина, да кажем, за няколко месеца и да кажем, снимам влогове, правя някакви неща, нали? Не просто да изчезна, защото много искам да направя такова нещо, но точно това ме е страх. В момента, в който се върна, как ще се чувствам? Някакси съм развълнуван отново, нали, да мога да си правя нещата, които си правя, да се разцъквам, да снимам някакви видеа, да стримвам, но и до някъде просто ми липсва това, което е било до сега. Надявам се да ви е харесало това, което съм качвал до сега, което даже не знам какво ще се получи, защото все още нищо не съм гледал. Със сигурност мога да го направя много по-хубаво, със сигурност изпуснах супер много моменти, със сигурност не успях да създам много моменти, които бих искал, но надявам за напред да стане по-добре. Щях да снимам клипове за песни, но да, благодаря, че гледахте. Чао, чао.